Но тогава не персонифицираме усилието тогава. Ами не, за мен по-скоро корпоративно, да. Да, мисля, че... Което не означава, че някакви хора... Да, сега го изчистваме всъщност, кое е точно случая годното за... Да, но тогава... Добре, аз не разбрах какъв е резултат, какво се случи? Ами има някакви апликейшни, които ползват техните. Буквално варят някакви апликейшни, които ти ги бета тестваш преди да излезат. Не, това са бета тестове. И другото, че ти дава възможности евентуално да натвориш нещо, което да... На базата на данните, с които те разполагат. Да, което е много сега, например, да има... Има ли реална реализация вече? Ами има реализация. Примерно един пример. Един единствен. Там имаше нещо за трафик, например, което са били трафични данни. Което реално ползва. Всъщност това много пъти сме слушали за такива краудсорс модели, които показват трафик. Това не е ли същото? И то е базирано на GPS. Не, то мисля, че взима Wi-Fi-тата от Foursquare. Както и да. Но дават и данни за трафика на база картите. Окей. Обаче същевременно, това, което разказваш, то звучи много интересно, обаче звучи като процес, който не е стигнал до гранд финал. Точно, да. В смисъл, това нещо ми звучи като нещо любопитно до година да гледаме. Сериозни бизнеси да се разполагат. Защото като го ръчкаме... Гледам от тая гледна точка, примерно усилието, което Viva.com почнах, аз не го знам къде стигнем да пуснем безплатен интернет на разни места. Де факто води до много повече ползване на интернет и от наша гледна точка на тук, за което си говорим, за мен ще е много по-полезно. На фона мисля, че няма да... Така че ако сте да минем нататък, защото... Добре. И е много вярно, че наистина трябва малко време да... Мисля, че това е много стейбъл. Това е позитивно като тенденция, евентуално дори в форума на семинарната част да се дискутира. Много тук в листа, но пък нямаме още без практика за факта. Да, абсолютно съгласен, това е факт. Обаче вашите... Аз казах за Еленко каква е моята причина да го номинирам като до толкова като онлайн граждани, т.е. той в тази връзка го номинирам. Аз тук виждам 10 граждани. Поради факта, че не мога да номинирам никой от защита, номинирам неприсъстващо лице. Не, имам малки резерви, така да се кажем. И тези резерви да се в своето експозе, че той събужда тези резерви в хората, които спомене. Аз имам тази концепция, че когато някой човек има обществено значение, той не събужда само... той не е everybody's darling. Не, аз много харесвам Еленко и го уважавам, но някои хора го асоциират с някои хейтърски Twitter акаунти. Това може да се слухове. Не, абсурд. Мисля, че това абсолютно не е вярно. Това абсолютно не е вярно, колкото го познавам. Вярвам и аз не мога да го повярвам. Значи първо Еленко твърде много, как да кажа, цени мнението си, за да се крие за някаква анонимност. Значи той всъщност е последователен в това да бъде себе си и да казва името в първо лице. Включително това му беше донесло проблеми в работата, когато работеше в една рекламна агенция и с корпоративен клиент това му донесе изключително и главоболие, защото той си беше, разбира се, позволил да се изкаже против правилата на марката. Тоест, той е последователен в своето онлайн поведение. И аз това намирам за достойно уважение. Много по неговите неща, че едва ли му става време да пише и тайна. Не, тайна категорично сигурно, че не пише. Да, аз предполагам, но съвсем наскоро... Извън концепцията на говоренето му е. В някакви... В смисъл, Крис Георгиев беше някакси лично засегнат по някакъв начин и това... И го сподели с мен. Сега... Значи, виж, само забележи обаче, че когато някакви хора се засягат на оценката на него. Естествено, че се засягат сега. От друга страна, ако някой ти даде оценка, която не е само браво елата, колко хубаво, че полагаш усилия по принцип, винаги в критиката има някаква истина. Тоест аз мисля, че поради факта, че сме много малка държава и сме много малко общество, хората бъркат критиката с омразата. Мисъл, слагат се под един знаменател. Тоест ти ако кажеш, че днеска тук имам мигла под окото, ти също не ме казваш, ти ме смяташ, че съм грозен. Това е някаква такава, на такова ниво са тия средни. Това е си грозен го знаем. Да, и точно така, аз съм грозен, че трябва да се разсъдиш, ти го казваш нали, публично и тъна. Така че аз никога не мога да приема на сериозно този тип
Има някакво на директно интригантстване. Не знам, човек е чувствителен и ми се изпълнява. Да, предполагам, че има своите основания, което не променя факта, че Че е от друга страна той се засегна, защото го е казал Еленко, защото го е казал естествено, да. Те и митници Джон са Смит. много засегнати. Да, между другото. Засегнати доста хората. Не, смятам, че ако... Пък от Данон сигурно колко са засегнати. Данон са супер засегнати, както но повече са засегнати, не, Nokia си беше, но повече са засегнати бившите му колеги, които смятат, че той е направил това нещо като някаква интрига срещу една нещо агенцията си. Което е нелепо, нали, че тези хора същевременно вярват, че продажбата на кисело мляко с има на алкохол на деца е всъщност нещо супер файн и абсолютно вреда на нещата и няма никакъв проблем и те... нали? Окей, от топика е, че Еленко подаде сигнал до етичната комисия за реклама във връзка с кампанията на Данон ДЗП, трите кисели плодови млекца с имена пиня колада, беше това другото с негово имение. Да, коктейли. Така. И там всъщност има обществен проблем и той е сериозен. Значи, в крайна сметка наистина е нелепо, нали, кисело мляко да се маркетира с алкохол. Това е следствие, нали, на глобален тренд, в който възрастните пият все по-малко алкохол, защото имаме строги закони за алкохола зад волана, защото се бачка повече. Може би тук не се бачка толкова, колкото по света, но се бачка повече. И хората пият просто по-малко. И всички алкохоли, всички компании се насочват с алкохола към деца и към жени. Да, просто не знаете. Но, нали, някакси с кисело мляко е малко повече. За мен Еленко много ми изкушава, нали, като... Изкусителна Да, защото той е наистина икона, нали, първо адски провокативен, нали, с... Нали, Как се казва шоу, дето снимаше кутиите за супа, бе? Не, Веси. Лего Lunchbox. Този за Анди Уорхол. Да. Кембъл. Кембъл. Еленко Уорхол. Вау! Ще се пласка. Кембъл мисля, че беше супер. Кембъл, томато супер. А и за мен другото, което, нали, сега си бъдем честни, интернета си се раня яко. Нали, което е нормално, защото той доста по-се масовизира и така нататък. И, нали, подобен, защото, примерно, Еленко, ако си говорим за стил на присъствие, консистенция и така нататък, нали, Еленко човек, който може да пише ужасно много. И то без да пише книги. И аз за това с Ветки си изкушавам, след това то е знаков за поколение, нали, което... Нали, не знам доколко продължава да е влиятелен върху новите. Ами според мен си абсолютно окей. Жустин, точно това е като номинацията? В смисъл, това са награди за... Специални награди. Специални награди за цялост, за специалност. За принос. За принцип, за принос. За принос. Към български интернет.